Това блато е наречено на Блатю Блатев. Сега виждате, водата е чиста, има много рибки, които са мънички. Това е върха на хората, които се молят на слънцето. В неговата долина, там, каквото се вика, има енергийни влачения, които били свещени за тези хора. Това котенце, къде го намери? Това си го намерих. Ай, носиш го тук. Да види Рила. Планинар да го направим. Им ще стане? Ще стане, да. Ей, тук да се спокай малко. Запуши. В момента го фащаш в много неподходящ момент. Ялко. Баци. Много добре впечатление. Много притесня да свърши работа. Да не запикай на врата някъде вкуси. Баци, пиш. Това в воето. Ой, мале, кой свадим това? То си цяло мишле. Планински лов? Кой го е довел на разходка? Бръмбърче. Браво на вас! Опа.